Здравейте! Днес ще ви покажа какво напазарувах за 11 паунда и 30 няколко стотинки. Цента или пенса, whatever. Така. Използвам приложението Too Good To Go, което в превод означава твърде добре да бъде изхвърлено. Това помага на околната среда да намалиме отпадъците, също така и да спестяваме. Така, какво ми се падна днес? От два магазина взимах 3 турби, всъщност 2 турби и една голяма касетка с плодове и зеленчуци. Сега ще ви покажа какво имам за 11 паунда и 30 няколко стотинки. После ще ви покажа и касовите бележки. Значи имам хляб. Де факто това са неща, които не са продадени в края на деня или са пред разваляне, но всъщност нищо им няма и са в много добро качество. Има моркови, 3 моркова за сега, има още. Якито ми. Имам една голяма торба картофи. Колко е? 2 кг и половина картофи. Тук имам още картофи. Така. Още картофи за jacket potatoes. Знаете какво е това? Това е... Трябваше да ги прехвърля в раницата си, защото аз, който не може да кара, ходи с колелото. И малко ми е трудно да запренеса, защото нещата са тежки. И затова трябваше да ги разпределя на няколко чанти и в раницата ми. Продължавам следващата турба. Магазина е Морисън. Един от, така да кажем, скъпите магазини в Англия. Почти не пазаруваме там. Предимно пазаруваме Lidl, Audi и Tesco. Но, защото тези магазини работят с това приложение, което ще дам линк после, затова ходя там. Значи имам една... Това трябва да е от магазина с плод и зеленчук. Грозде. Нищо му няма. Прекрасно е. Просто не е продадено. Или защото няма отгоре целофанче, затова са го дали. Нищо му няма. А колко кексчета има, да не ви говоря. Мама ще кажа пак за газа. Обаче, що ме безпари? Що да не? Погледнете, сега ще ви покажа. Тези са много хубави, с стафиди, с разни сушени плодове. Ето това е марката. Не правя реклама на марката, просто това ми дадаха от магазина. Значи имам 6 кексчета, които даже не са и с изтекал срок на годност, изтичат до година. Значи те са си напълно нормални. Ето, както виждате, 6 кексчета. Какво вадя още? Едно зрънце е паднало. Още един картоф. Още един морков. Продължаваме нататък. Следващата турба, много Морисън. Малко смачкани понички. Нищо по. Имам 2 пакетчета бисквитки с шоколад. Тези чушки са от плода и зеленчук, но просто ги прехвърлих в чантата на Морисън, за да мога да ги разпределя. Да мога да се пренеса с колелото. Така. Едни брауни ли са, кейкчета ли са, какво е, с бисквитки отгоре. Нищо им няма и на тях. Едно парче морковена торта, любимата ми. И съм най-щастлива. Пак за газа. Още едно парче торта, но това е с някакви други ядки и тофи. Едно голямо парче торта. Партито се затвори. Така.
Belgian Buns. Нищо им няма, леко с мачкани, затова са ги оставили. Това не могат да се покажат на щандовете, затова ги дават. И още нещо. Това са някакви хлебчета с сирене. Ето, 4 хлебчета с сирене. Така, продължаваме следващата турба. Следващата турба е само с плодове и зеленчуци. Имам колко портокала? 5 портокала. Имам ги в касетката, после ще покажа и касетката. Имам мандаринки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мандаринки. Още една. 10 мандаринки. В прекрасно качество са, нищо им няма. Нито са натъртени, нито им има нещо, нито са развалени. И още един портокал имам. Значи колко ми станаха? 6 портокала. Имам и праскови. Те са малко умекнали, но стават за ядене. Ще ги изядем тях по-набързо. Имам крушки, най-различни видове. Абсолютно прекрасно качество. Нищо им няма. На тях мога да ги направя и на сок даже. Малкият много обича да ми помага да правим сок. Значи колко имам? 2, 4, 6, 8 круши. Прекрасен сок. Така. И какво остана в турбата? Отново картофи. Имам картофи за целия китайски народ. Толкова картофи не съм имала вкъщи отдавна. Така. Имам още 2, 4, 6, 7 картофа. Трябва да ги измия обаче. Защото са пресни. И по принцип са скъпи тези картофи. Така че и имам червен лук, който е прекрасен за салата. Така. Колко има лук? 2, 4, 6, 8 глави лук. Червен лук. Така, сега ще ви покажа касетката да я видите. Ето. Накрая ще опиша горе-долу колко бих изхарчила за всичко това, ако трябваше да го купувам нормално. Благодаря и довиждане. Твърде рано приключих предния клип. Не бях забелязала, че има още една турба. Сега ще ви покажа какво имам и там. Само да си освободя малко терена. Това не е всичко. Има още една турба. Един човек ми каза, като ме видя да затварям с колелото: браво, герой си! Така, имам 2 тиквички, които смятам да изпържа днеска. Прекрасно качество. Ето банан. Също прекрасно качество. Имам една турба. Ще има салата тази вечер. С домати чери и гъби. Не знам дали ги виждате. Ето гъбите. И доматите. Така. Това е една турба. Така имам 2 глави броколи. Това от Морисън. Те са в прекрасно качество, нищо им няма. Още грозде. Една голяма кутия грозде. 2 различни вида. Тъмно и светло. Това е. Тук са като са душчици, защото е много жега. Тях няма да ви ги показвам, но и те са на сметка. Така че това е от мене. Надявам се да ви е харесало това, което съм направила. Довиждане!